София ще разполага с нощен градски транспорт от 7 април 2018 година. Автобусите ще се движат на 4 експериментални лидии от 0 часа до 4 сутринта. Те ще се пресичат града така, че да има връзка с почти всички квартали. Интервалите на движение са през 40 минути. Общата спирка на четирите линии, които ще носят номера 1, 2, 3 и 4, ще бъдат на площад Княз Александър I. Цената на нощната карта на всички линии ще е на цена от 2 лева и ще се продава от кондуктори в превозните средства.